такова. Сашо, имаме си човек в екипа. Да, казвам. Заедно с подлежащата кост. Как мама Сара гледа телевизия. Да рецесират надолу и отварят по-широки пространства между зъбите. Тогава, ако почистваме зъбите си само с конец, ние ще имаме сравнително добра хигиена, но по-добра хигиена бихме имали, ако използваме интердентална Тоест четка. около конеца ще е хлабаво, когато имаме и няма да може да извади. Пространството между два зъба става много голямо, а конец е много тънък. И какво трябва да използваме? Трябва да използваме четчици за междузъбни пространства или интердентални Какви четки. са те? Те са малки тънки четчици. Има ли ги тук? Имаме, да. И аз да видя какви са. На пазара има най-различни видове. Ето това представлява тънка малка четчица, има различни размери. Да. Целта на четчицата е да влезе между два зъба и да почисти много хубаво пространството между тях. Само, така обърни малко към камерата, за да виждаме, моля. Ето така се прави. Да. Не се опитвайте четката да я вадите нагоре между зъбите. Както конец, да. Както конец, защото и такива случаи сме имали. Целта на четката е само да почисти пространството между двата зъба. Как се използва? Почиства се, измива се, Чакай малко, я да те питам само, ще го пробвам сега и това. Дали, за съжаление, няма, но... Сега ще го отворя. Отвори ми го, защото не знам как се отваря и